Привет на всички! Днеска ще говорим общо взето, след дългата почивка, която направих от една седмица. Ще си поговорим за това какво е или как по-точно да откриеш себе си. За първи път снимам с тази апаратура, надявам се, че нещата ще бъдат наред. Но преди това, за да проверя дали всичко е наред, правя го това интро набързо и сега ви оставям с кадри от дрона. Така че ще се видим след малко.